Госпожо, пожелаваме ви да бъдете жива и здрава, да имате много късмет, да бъдете все така усмихната и весела и да знаете, че винаги ще ви запомним с това, че сте била една прекрасна госпожа по пеене и винаги ще бъдем благодарни за това, което сте ни научили. Благодаря ви, мили деца, наистина разплаках се. Знаете, че ви обичам. Честит юбилей, Сиси! Наистина неусетно как изминаха тези години. През тези години създадах клуб Естрада. В далечните назад години. Донесахме много слава на Пазарджик и на Младежкия дом. След време променихме нашето име от клуб Естрада на Вокал Академия, където вече сме по-модерни. Така влезнахме в тая сфера на модернизацията. Ние с името. През клуба са минали стотици деца. Едни от тях наистина успяха да се преборят и да постигнат своите мечти. Те искаха да учат в музикална академия, други се явяваха в разни формати. Емил Петров и Лазар Вълчев и достигнаха и двамата до финалните концерти, което беше огромно постижение. Няма как да не се гордее с тях. И не само с тях, аз се гордея с всяко едно дете, което е работило силно и е спечелило своята награда. Децата, които участват в нашия клуб, идват да се научат да пее. Идват с желание, кои могат много, кои не толкова, но всички са щастливи, че сме заедно. Тези, които са по-гласовити, които наистина имат дарбата за голямата сцена, печелят големите награди. Другото е забавление. Аз живея с Младежкия дом и както каза моя син, оттегляш се, обаче съм сигурен, че няма да престанеш. Благодаря на всички, които ще дойдат на нашия концерт, който на 21 февруари от 18 часа в голямата зала на Младежкия дом. Елате, приятели, входът е свободен, забавлявайте се, вижте младото, новото поколение с тяхните прекрасни песни. Знам, че са подготвили любимите ми песни и затова съм в една еуфория от очакване на тяхните изпълнения. Обичам всички.